приятели! Току-що си говорихме с една дама по телефона с проблема, че не може да си закопчава сама задния ремък на раницата. И се видяхме онлайн на видеовръзка, за да погледна точно какъв е проблема. Та какво беше? Тя си я слагаше така с затегнати през рамки, пак беше и Сара Далан, затова сега съм взела и Сара Далан. И се опитваше ето по този начин да ги закопчае, без да ги отпусне. Така на мен също ще ми е трудно. Бих успяла, нали, като съм с кукла, но с истинско дете би ми било трудно. За това знам, че е основен проблем при раниците. Много пъти съм го показала, но не пречи да повторим и да го покажа пак. Винаги слагайте с леко отпуснати през рамки. Ето. Знаем, че ремъка трябва да е на областта на плешките, за да държи стабилност, да ни държи гърба, да не ни натежава, да не ни дърпа напред. Но все пак, ако са затегнати през рамки, ние няма как да стигнем сами до областта на плешките. Затова винаги слагаме с леко отпуснати през рамки. Взимаме си бебенцето. Знаете как се слага бебе в раница. Слагаме си през рамките. И сега, когато те са отпуснати, вижте, ремъка идва на областта на врата. Ето тук. Закопчаваме го. И сега, нали, не остава по този начин, не остава така отпуснато. Хващаме през рамките в областта на тук в тази част, в основата им. Избутваме назад. Виждате как си отива вече, където трябва да бъде ремъка. Държаме дупенцето и затягаме през рамка, двете едновременно, няма никакво значение, както на вас ви удобно. Това е начинът за слагане. При махане може да откопчем с една ръка, може леко да отпуснем през рамките, така от тук. Бутаме самата катарама, така че да се отпусне, хващаме отгоре и откопчаваме. Има един друг начин за слагане, него също многократно съм го показвала, t-shirt стайл. Какво ще рече това? Так са леко отпуснати. Предварително, само една секунда, предварително ги закопчаваме в този ремък. Даже малко повече ще отпусна, за да ми е по-лесно. Винаги колкото по-отпуснато, толкова е по-лесно. Взимаме бебето. Дигаме нагоре. Слагаме, слагаме ето тази част през главата ни. Така, мушкаме си през рамките, и затягаме. Също се получава, просто както ви е по-удобно на вас. Може с предварително закопчан на ремък и през главата, може с отпуснати през рамки тук отгоре да закопчаете и да затегнете. На мен лично първият начин, с който тук си ги закопчавам, е много по-лесен, но на всеки както си му удобно. Но това е. Всеки един случай, отпуснати през рамки, закопчавате, след това затягате. Важно е да бъде на плешките. Няма как да стигнем успено, ако не сме някакви супер гъвкави, да го закопчаваме с затегнати през рамки. И това. Ще оставя това видео в Instagram, ще го кача и в YouTube, за да си го има. И така. Чао от мене и наистина не се колебайте да ми пишете, когато нещо ви притеснява или не се справите. На линия съм. Чао от мен и до скоро. Хубав петък!